цялата местна тунджанска общност и тази година се включва с ръчно изработени сувенири. 15-то издание на коледният благотворителен бал на община Тунджа. Казвате сътворено с любов. Да, наистина с любов е сътворено. Аз като нов читалищен бях много така надъхана, нали, да се представим добре, нещо ново да покажем. Кметът на село Челник Петко Господинов, освен ежедневните си задължения, се включи с изработката на сувенирите. Тихме тези чудни сувенирчета да бъдем съпричастни с благородната кауза, благотворителният бал на община Тунджа, и като мислим, че дано ще допринесем за повече финанси за събиране на благородното дело. От името на цялото ни население ми пожелаваме весели празници и дано всичко се оползотвори както трябва и да знаем, че на тия празници стават чудеса, както си винаги сте си пожелавали. Чудо е и това, че вие като кмет сами изработихте част от тези неща. Защо? Ами вижте сега, все пак ми се отдава. Отдава ми се и фантазията малко работи и решихме, ние става 2-3 години така по нещо правим. И все пак с каквото можем да помогнем. И дори приканваме всички други, които имат талант, които имат желание да направят нещо, все пак да увеличим. Какво беше чувството, когато ги изработвахте? Честно да ви кажа, като знам за какво ги правим, сърцето ми да ги трепва и знам, защото аз съм го преживял преди години, знам какво значи немотия, знам какво значи да, от някъде да ви дадат нещо за нещо, което е нужно. И затова, че някакси го възприемам съвсем сърдечно и истински. За благодарност приемаме и това, което кмета на кметския наместник началник, читалището са изработили и донесаха тук за базара. Действително, те няколко години подред са може би едни от най-щедрите и може би най-плодотворните дарители на тези хубави предмети, които ще бъдат изложени на масата за продажба, като средствата отидат за подпомагане на нашите дечица. Припомняме, че община Тунджа отпечата първоначално 400 покани, след което бяха отпечатени още 100. До момента са продадени над 440 покани. Отделно някои хора са решили да внасят дарения парични по сметката на общината. Продължава продажбата и на останалите покани. И тази година хората с големи сърца и души подкрепят събитието, което през своята 15-годишна история целогодишно насърчава деца в нужда, талантливи тунджански ученици и младежи, осигурява и безплатни летни лагери за тунджанските ученици. Благодаря предварително на всички, които вече са се купили покани, и на тези тунджанци и приятели на Тунджа, които и от тук нататък ще си купят такива покани. Разбира се, очакваме тези хора на самия бал.